Глас народен или глас на народния представител за или против референдумите. И за да разберем отговора, ще поканим и нашите гости. Икономистът Владимир Каролев. И политологът и преподавател с УДО център Мияна Коларова. Вашите аплодисменти за тях. Да ви посрещнем. Здравейте, здраво ми е Радосел. Добре дошла. Здравейте. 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 Като не си искира референдум. Високо възпита, но си смисля. Всеки поздравява всеки и сега започваме да бистрим. Да дадем първо думата на дамата този път, по изключение. Доцент Коларов. Да или не е отговора и може си ходим. Прави ли впечатление, че политиците много често говорят за референдуми, когато трябва да вземат властта, обаче после като я вземат, спира да говорят за това. Какво причинява тази амнезия? А зависи къде. А, защото има държави, къде... За България, да, за България говорят за референдуми много. Аз мисля, че още други обещания има в България, за които много се говори преди избори и пък след избори нищо. Но най-вече говорят за референдуми, това е като утопия. Референдум в България е почти утопично. Популизъм ли е това или проблеми с някакви забранени вещества да се говори за... Мисля, че най-вече е обещаване на възможното. Това политиците български не само, че много го умеят, а вече непрекъснато печелят избори с това. Господин Каролев също е до някъде политик, до някъде... До някъде, до много политик. Да молете се, губиш референдум. Къде се размива референдума и популизма, господин Каролев? Значи аз по принцип, почитава думата, по принцип са за референдуми, защото аз съм привърженик на философско течение, което казва свободен избор, свободен свят. Другият въпрос е, че държава като България може би не е дорасла още хората, които живеят в тази държава и ще бъдат много манипулирани, защото в един референдум е много важно как зададеш въпроса. Но, примерно, след като една от най-развитите страни в света, Швейцария, решава почти всички въпроси на референдум, след като в Съединените щати много важни местни неща се решават с референдум, например, да има ли тук училище или да няма. Той тук местни неща да се решиха, на... например, в Бургас. Да, дали има ли мост на тази река? Въпросът е как се решава, по какъв въпрос ще има референдум? С друг референдум ли? Ами. Това е разковничето. Това е как се решава и какви са въпроси? Защото ако примерно зададеш въпрос, искате ли да дигнем на данъците на софиянци с 2% годишно, отговорът ще е не. Ако въпросът искате ли да дигнем за 5 години с 2% годишно, но пък са готови всички улици в София наведнъж за винаги, защото ще вземе един заем срещу тези пари, с които ще построим улиците, може би отговорът ще е да. Ще е не. А може ли? Не, може би отговорът ще е да. Има ли на такъв момент, че референдума се ползват както вълшебна думичка от политиците, като политическа отговорност, например? Тя, доцента, много ясно обясни, че много се злоупотребява от политици. И едно от нещата, с което се злоупотребява, е, ще направя референдум, ако ме изберете. И след това не го правя. Да, питах защо след това спира да говорят. Като казахме политици, кое е по-опасно според вас? Да си зависим от решението на потенциално корумпирани политици или да си зависим от решението на потенциално неуки граждани? Отговора на един референдум не зависи от това колко знаят гражданите. А зависи от това какво им се казва преди и колко, каква част от гражданите участват. А да го кажем така, страшните отговори на референдум или най-неадекватните отговори на референдум са получавани тогава, когато имате под 50% участие. Така... И тогава въпросът ми е този референдум, какво го правите? Да, не го правим. Тогава се случва това, че тези дети срещу 10 лева са упражнили гласа Божи, така, имат по-голяма тежест. Това ли имате? А проблемът е, че при референдума нямате време, траене. Хубавото при изборите е, че дори да се сбърка, се бърка най-много за 4 години. А при референдумите ми кажете как поправяте грешката. С втори референдум имаме такива прецеденти, особено в Ирландия. Искам да попитам, кое ще е по-скъпо за България? Провеждането на референдум или резултатите от този референдум? Аз мисля, че е много хубаво да се проведе референдум в България, но според мен една поредица от референдуми по една и съща тема, за да се види последна сметка колко абсурдно нещо е референдум. Напоследък се заговори покрай АЕЦ Белене за референдум отново. Как, понеже българин разбира много от политика и от футбол, как изведнъж може да разбира от ядрена физика? Значи аз съм съгласен с това, което казаха преди мен, че трябва да... Разбираш, че не разбира от ядрена физика. Трябва да има много сериозна образователна кампания преди това и трябва много сериозно, не партизански, не политически, да се формулира въпроса. Абсолютно съм съгласен, че трябва да има референдум, ако се прави, трябва да бъде валиден само ако над 50% от
засягащите ги гласуват, ако е национален референдум, това означава от хората, които гласуват в страната, ако е местен от жителите на съответно населено место. Отговорете с една, да приема, с една дума. Не мога да приема това, че понеже било трудно да се направи референдум, понеже можело да се манипулира, следователно трябва да го правим. С една дума, при формулирането на въпроса, манипулацията ли ще наделее или образователната? Ами, вижте, в Швейцария 3 години правиха референдум на тема дали да има продължение на ядрената им енергетика и имаше много сериозна образователна програма.